Опа, работим. Така, каква е идеята? Значи ще снимам и сега как се прави пирамида. Идеята е да покажем на хората, в смисъл да се научим заедно. Идеята каква е? Уча се да правя пирамида, която не съм правил никога преди. Измислих и за няколко дена. И сега идеята е да я превърнем в реалност. Мисля, не е от най-лесните, обаче се заслужава. Идеята каква е? Така, сега ще ви покажем каква е идеята. Сега ще взема камерата и ще се опитам да насоча към монитора. Че не се хвата. Виждаме ли се това? Сега. Ще стане ли това? Тя тази модерна камера, аз мога да тилта малко. Добре. Така, сега ще мога да покажа каква е тема, не се вижда цялото. Айде така малко на перспектива ще гледате. Добре. Това го минимизираме. Чертежите на пирамидата. Добре, това е цялата пирамида. Това цялото нещо трябва да бъде залято с смола. Значи отвън има още една пирамида, тази представя си още едно нещо е такова има. Сега няма да увеличавам тук. В смисъл да, върху това цялото има още едно нещо, което това се отлива в смола и така. Цялото, това вътре. Нали? Една пирамида и в нея още една пирамида, както е това образно. Не ми се прави сега. Така де, ясно. Това тук е органита. Това е органит и това въобще не е малко. Това е пирамида с размери. Това трябва да са. Колко беше основата? 86 мм основа, значи 86 на 86 на високо 81, както и да не е малко. Това в смисъл бая пирамида си и това цялото органит. Идеята е вътре да се слагат кристали, както се слагат тук нещата. Тази пирамида да стане запер. Това ми е идеята. Искам да мога да направя продукт, който не само да свети, не само да има естетически вид издържан, ами и да бъде функционално да ликува. Това е гола. Значи, да. Това беше пирамидата. Това беше идеята. И продължава да бъде. Какво направихме днес, докато сме стигнали? Сега в момента правя... пак трябва да покажа. Те е работа. Опа. Не, това от другия монитор. Сега какво правим? Днес съм почнал сутринта да си играя с тези неща. Опитвам се да... Значи това какво остава? Оставяме тук това в основата. Махаме го този органит. Махаме и тези криви. Да. Това правим в момента. Тук има обаче един пръв, който го няма. В момента начета го чертая сега. Едно и тук да се начертая смисъл къде и какво ще е. Те легла тук с направени с идеята да лягат долната част на диода да влиза тук вътре в тях, за да може тук отстрани да излиза светлина. Когато се сложи горната част, сега значи топ трябва да слагам. Ето, като слагам горната част и диодите вътре, ето е тук вътре като влезем, идеята, ето и кабелите сега от тук, това нещо да влиза долната част, нали, кабели, това не кабели, там жиците на диода, да влиза тук отдолу и в същото време диода да се вижда, ето е така, за да може да осветява тази фуга тук. Сепката трябва да осветява тук. Да стане супер извънземно. Значи това е идеята. Да използвам тези диоди, така или иначе ги имам горе и ще светят. За какво да не им използвам светлината отдолу и долната част на диода. А това горе са си плексигласови, аз ги правих тези плексигласови пирамидки. Не мога да намериш това, няма диод, който да е с пирамидална форма, няма такова нещо. Търсих, къде ли не търсих, няма нищо подобно. Така че реших си ги направя и си ги направих. Значи, показвам първо, ето ги. Това са пирамидките, които си ги изрязах от
10 мм плексиглас това. Оставя на кора отдолу, за да мога ги изрежа всъщност, защото ако няма тази кора, ще станат на пръчета. Така, това е идеята. Ето ги пирамидките. Всяко едно се чупя така, от тук си взимаш пирамидката, сега се взех две. Чупим пирамидката. И тя отдолу, нали, ще трябва малко се фани евентуално, но това представлява. Ще мога да фокусира това. Така трябва да фана. Да, това е пирамидката. Това нещо влиза в тази основа, където преди малко видяхме, ето тук отдолу. Значи това е изрязвано, днеска се фанах да го правя това. То всъщност това... Тук ли му изрезката? Да, ето. От тази дъска, къде знае това. Това е много важна част от целия пъзел. Това е горната част на дървената подложка. Ето ги отдолу диода. Както беше запълнено, диода излиза точно 2 мм и отдолу имаме краката, които стърчат на диодите, които минават през това нещо и излизат ето, нали, тук. Това отгоре е шапката, не? А това тук е диода, чай го разглобърна. Значи, това е го диода. То си е отделно. И диода, това са му краката тук. Влиза от тук през тези дупки, краката излизат отгоре. Тук в тази най-долния част, долната част на тази плоча, тук слагаме платка. Тук има платка, правим в момента платка, която да може да запоим само жиците, ги запояваме по две точки за платката и сме готови. И диодите са вързани всички с една платка. Тук отгоре точно е на този ръб, тук където аз затова съм вкарал жиците вътре, защото върху е този ръб, ще ляга органита, ще ляга пирамидата, която ще бъде отлята от органит. Смисъл, ще бъде органит, пирамида, органит, така. Значи тя ще ляга и на този ръб тук, за да може отдолу под нея точно на платката, пирамидата отгоре. Съответно, пирамидата ще има кристал, който ще има намотка около кристала и над самата намотка ще бъде вързана с честотен генератор. Значи, представяме си пирамида, която може да контролираме честотата на... Как да вибрира всичко, смисъл на колко херца да работи. Идеята, още не съм решил, херците на 528 е идеята. Не знам, това супер яки херци, това любов, хармония, там всички готини неща. Нямам търпение да пробвам, както и да е, ще го направим 528, това ще може да се променя евентуално, предполагам. Аз не правя тези плотки, не ги правя, аз имам приятел, който ги правя, аз тези работи, в смисъл все още не разбирам нищо. Нищо е много силно казано, както и да не съм в част много с запояване, платки и такива работи. Знам кой как се връзва. Обаче, нали, не съм на ниво там да правя платки и такива работи, аз съм повече дървените неща. Така, с две думи. Това беше изразено, сега в момента правим леглата на това, кечите за краката на диодите. Сега се обръщаме към другия компютър. Как стават нещата всъщност? Това е един бърз курс. CNC за всеки, който се чудил как стават тези работи алджебра. Не е трудно. Сега вече тук съм... Смисъл не е трудно. 3-4 години за да се стигне някакво много добро ниво или добро. Зависи колко час му даваш. Ако постоянно правиш разни работи, бързо се учи човек. Така, това нещо е, което трябва да изрежем. Това са дупките, влизат диодите. Направихме си един покет програма за 2 мм. Ще режем на две стъпки по 1 мм и калкулираме. Това е готово, направено тук. Това го затваряме и това го сейваме. Това всичко са програмите от началото на... Както почнах да правя пирамидата, ето на... Кое е това? Кога съм го направил? Това е направено на 13 юли. Значи от 13 юли днес какво свят? 17, значи от 13 се занимавам с нея. И днеска съм на 92 G-код, 92 програма за рязане. Сейф. И сега отиваме, тук сме матч 3. Пращаме машината на нулата. Пускаме спиндъла. Така, сега трябва да се намаля звука тук, защото сега ще работи машината. Или вие си го намалете, след малко пуска машината работи, аз ще ви кажа кога, защото ще вземе да почи. И аспирацията съответно трябва да си пуснем. Така. Трябваше да става си баланса. Добре. Аз трябва да гледам тази камера обаче. Така.
Ще малко мисля, да закарам тази камера там. Сега ще остава тук и като почне да работи. Ще ви покажа. Трябва да пуснем машината. Пътнахме. Има тук 83-ти код. Имаме грешка. Това постоянно случва. Това е. Тук трябва да сме 2 мм надолу. Доставка бързо става, така че няма проблем. Поправихме грешката и сега пускаме пак. Две думи. Така стават нещата.